бе, педараси! Защото какво? Защото какво? Половин час ви нема! Слагайте скобата! Ще ви дам най-големите 3 свърти! Дай да обидиш, господин. Така ли? Бог да ти даде само гадости, смърт да ти даде! На тебе война загубен! Ето ви смъртливите пари! Ето, пийте си у нас кръв! Пийте кръв! Обяснявате? Мама ви дева долна! Ето ви парите, махите се тук! Смъртливци! Така ли? Така ли, смъртливо? Я тогава да ви разреша и така? Дай ми касовата бележка! Давай ми я, смъртливо! Дай ми касовата бележка, смъртливо! Дай ми я, бе! Смъртливо си, разбира се! Какво ще направиш следващия път? Ще го настъеш ли, смъртливо? Долен смъртливо! Не знам кой е долен смъртливо. Ти си долен смъртливо! За 5 минути тук да си го платиш на главата, ако не си ми взел. Сега да носиш. Смъртливец долен. Да ме бие ли? Да ме бие ли? От теб съм докирал. Знаеш. Само ме виждам.